Post connection. Какво става, хора? Аз съм Неди Ейр и тук сме Daystar, каналът в След, описанието. след той си започва да е неговия шеф-студент. Да, Lost Connection в the сервер, сега ще влезем. Ето ни. Тук. И Так. така, здравейте, хора, аз съм Дестар, тук при мен е... Неди Ейр. Реши да си кажеш името. И сега ще тъкаме... Скала. Добре, така. Ала тук. Не, сега не съм много забавен. Изчерпаха ми са козовете под ръкава. Идваш ли, бе? Сега трябва да се бъде нови. Козове, елате си отново. Чакай, къде си, бе? Така на Skyward са, бе. Къде си, Тук е така, виж да си. Skyland. Да. Skyland. Ти си малкия мук. Четири от 4. Хубава кола, хора. Купуйте си кола. Няма да се разочаровате. Аз пия кола в момента. Защото я изпих. Опа. Утре ще трябва да купуваш. Това малко трябва да се смаля така. Мозъка. Утре ще трябва да купуваш кола. Ще отида сутринта си взема, на? Аз не обичам колата студено. Аз пък се обичам. Точно обичам студено. Обичаме студено не чак толкова много, колкото да е толкова студено, че да не мога да я усетя вкуса. Дървена улица. Така. О, Така обичам само, студено. само ми дой някой ще му нацепа камбаната. И аз имам златно ябълко. И за какво ми е златна ябълка, за да Моя ми лък. за да ти нацепа камбаната? Защото... О, байко, ще ви нацепа камбаната на всичките. Ще ви нацепа камбаната. Добре, бе, ма ние сме тим, нали? Да, Опа. Имаш късмет. Живот ти е спасен. Да. Fuck you, Fuck you. Целят ма. Ще падна, брат. Стига сте ма целили, бе. Стига! Путнаха ма. Майка ми. Браво. Аз си намерих тук някакви неща. Хора се ще гледаме какво прави на тия. И... Ма по-бързо. Дай малко по-така. Ние сега играем колкото за... Хора. Сега мисля, че е по-рано, отколкото снимахме вчера, но просто нещо. Нещо е раз... Клиповете са в 2-3 часа през нощта, че така свиквайте. Абе, понякога се получават. Ма, сега ми свършиха, пак казвам шегите. Летен маратон, аз ще правя летен маратон. 2 харесвания, следващия. Брат, ние само като абонираме спамати, като го харесваме ти няма да ти смогнеш, бе. Трябва да правиш по един клип една секунда. Добре, 5 харесвания, един клип. Пак няма да си смогнеш. Няма нищо. Важното е да има. Ама аз не ти лайквам клиповете. Аз на никой не ги лайквам. Аз тогава за какво ти лайквам твоите? Не, отвоя не ги лайквам. Так. Знаеш ли, ако едно мравко скочи върху вътре, какво стане? Какво? Откъде му оцелиха с яйца, бе? Да. Ще стана на дишек. Да, това ми го каза днес. Още ми е смешно. Ако скочи върху кълъвка, от нея кой ще излезе? Не знам. Може би? Не знам. И си така. Прах! И що, откъде реши точно, че прах ще излезе на това? Все, че е прашна. Добре, Днеска се самоуби, видя ли го? Днеска нещо не ми се получава. То се скри в една дупка, мишката е. Къде бе, кажи го? Не го знам, аз не мога да измъкна. Опа, аз се ретърнах извън. Знаеш тогава
Къде се е скрил? Няма го намериш, брат. Аз без да исках излязох от лобито. Ето го, намерих го. Той не е Защото клекнал. тук ще наблюдаваме тъпите скинове. Това е Холмър. Холмър. Ще ми дадеш Холмърче. Ешка му бутна. С А. снежни тъпки. Аз ще играя 3 Skywars и ще свършим, защото... Да. Аз съм... Да. Гътна с снежни тъпки. Когато скочиш, се получава... Така, туп. Се получава... Там, виж, Skywars, най-горното там. Фантаси. Фентази, бе. Да, бе, гледам. Да, сега трябва да вземем някакъв кит. Защото Нямаш пари. ние сме много богати хора. Охо, сноумен. Охо, бати зеко. Имах пари за сноумен и сега си го купих. То остров не е ли малко голям, бе? Верно. Па! И сега ще отпа. Так. Мали първия чест е пълен ужас. Так. това е- горе-долу това е- добър. Това е просто дупка. И втория къде е, бе? Да, и аз го търся. Аз го мисля, че го знам къде. Къде ми е втория чест, бе, брат? Ти отлези, бе? Как от първия ще ми се падне само една братва и такова застроене, бе? И Садфейс. Намери ли го ти? Но мисля, че е на палмовото дърво от водна отгоре. Поне така си мисля. Бау. Мен ще ми скочи, ти ще му убият, брат. Не се сега дали има нещо въобще на дървото. Или въобще дали да се Ела, бе. Путкам. Съвет искаш ли? Аз умрях. Надей се качвай на дървото. Добре, гледай как се мъча да намеря. Там. Такъв голям мап не възможно да има само... Я и ти търси някъде за островите. Абе, търся, ама... Бати тъпото. Не можах да го скоча, хора. Няма гледайте сега тук какъв нов съм. Как не можах да направя джъмпа. Още сюда. Така си още един Skywars и ще свършим, Не свършвам тук само. Свършим. Малко клипа, ама нали за вас го правя да има поне един клип. Тук на Египет. Аре бе. Къде е на Египет? Ето, Египет. Я го е Египет. Бат тъпи Египет. И само един чест има тук. Май да. Fuck you, е. Не, има два, мисля, че има. Тя средата е голяма, колкото целия лорд на Майнкрафт, бе. Смешен. Свежарка. Бакът да виждам, че пиш кола. Няма нищо. Не е забърдено. Хората са казали пий кола, да си харчиш парите. Поне една броня им този път. Да, аз ги хвърлям. И друг чест има ли? Долу има една дупка. И там си има друг. Там има чест. И да. Добре. Въдица. Идеално. Стрели. Да. Който тръгне към мене, ще получи пиле. Тук има даже 3. Аре бе, заклещих се. Който тръгне към мене, ще умра. Не тъп са. Малко. Не, no. Аз не искам ти ми се сложи хора. No. То се качва на високо. Иска да ме избегне. Не го е срам. То как дойде, бе? Фъки го, то бати хакера, бе. Ще изигра още един, защото клипа стана... Чакай. Я само ме гледай малко така. Не мога да намеря. Ето го, не тер. Ето така. Ще го убиеш ли? Да.
Той си скочи, човек. Видя ли го? Аз слезах и той скочи. Ето, аз го убих, то да си изписал. Само си изхъбих тук нещата. Оф, хора, пак се прави много добър, но не ми се Ето, по... тук не си видял често. Браво на него, идиот. Добре, ще си взема тук неща. Ябълка. Тя не, тук няма хубави работи. Надявам. Так, аз имам по средата. Так. Ай, какви сте големи острови, това не е средата. Да. Да, иди. Голямата пирамида е средата. Да. Я века остава голямата пирамида. Хора, моята мечта е да бъда навлизам в пирамида, в истинска. Така, тук усещам, че мирише на пясък. Тук има някакви... Уау, колко лоши стражари. Гонят ме с мечове, с кирки и с лопати. Като ти фрасна по един крак, няма да си намеря глъта, ама няма нищо. Аз съм много лош. Аре, вари за средата ги избиш. Кои? Да, там има 5-10. Където тим. Б-А-В-М-С-А. Той има лък. Николко че мога гледаш всяко стана. Само да се питам от цели. Гледай и се учи. Так. Какво става? Гей. Мърша. Гей. Фана го, дърпни го. Да, ма не става. Така взема на супер, защото ще стане лошо толкова ми скочи. Като знам на колко красава. Добро. Бахти. Ей, той умря, между другото. Не умря. Не умря, аз сега го гледам как си ходи. Я да наблюдавам. Къде? Къде е този? Доктор Мат. Чакай. Драмат, да, е тако. Няма нищо. Той имаше лък. Добра, левка. Сега, още една ще изиграеш, ще свършим. Абе, как бе? Моя клип е 12 минути. Вау, кога ме нахо 12? Мое 12. Трябва да намери това. Мъшрум. Да. В тези гъбки. Не, Диер, къде си? Ето, ти си до мене. Ма аз да виждам. Маймуна е тук. Чай се. Тук няма Подскача. Отстрани ето ме. Маймуна от другата страна. Не. Ето подкачвам клетката. Не те виждам. Ти не си, теб няма. Абе, ти нормален си, нали те виждам? Ами аз не те виждам. Ако почна да правя пъче към теб, ще му видиш. Представи се, сме невидими хората. Спечели. Направо. Да, ето не е Диер. Да, сега. Не прави път към мене. Тим. Мир. Мир бе. Так. Колко лош чест. Моят първи чест ми хареса прекалено много, за да е истина. И втория също. Айрон меч. Така, само една въдичка ми трябва. И просто който иска да ми скочи. Не ме интересува. Арбе. Чакай да направя. Виждаш ли му? Да, прави ли път към тебе? Да, бе, да. Ти си по-нищожен. Ако умреш, няма да си важен. Аз ще така ще направя леко отстрани пътче направо. Добре, сега ще видиш в моите коментари как ще хейтват. Моля ви, не ме хейтвайте. До моето пътче си вече. Мога да спираш. Много си лош. Може да не ме хейтвате, моля ви. Фак е? Бягай, не съм аз. Ето, от другия остров. Да, аз тя баста. Чакай, готово. Закрих. Вече не може. Той си прави пътче, си мисля, че не го виждам. Чакай, си им снежни тъпки. Бутнахме го, Бутна ли го?
Да. Браво. Това си много. Искаш ли дървен? Така да е, камен. Значи. Аз имам. Няма нищо. Си имаш втори, за всеки случай. Не се хвърля копия. Чакай, гледай копия. Прониза ме. Не мога. Помогни ми. Елата им до неговия остров. Ай. Той човека си направи път. Да. Виж. Там. Но си крив, бе. Я дай едно яйце. Нямам. Не му цели с лук. Моли! Криса. Какво правиш? Нищо. Гледам тук на клипче. Аре. Криса. Аре, стреляй. Сега ще му беру стрелите. Аре, стреляй. Стреляй, бе. Айде, бе. Имаш ли смелостта? Сега го накарам да стрелям, а няма цели. Имаш ли смелостта, бе? Не. Стреляш ли ма иначе? Кой? Да. Не. Да, това е нашата база. Уникално. Уникално просто. Да брим. Стреляш ли ме? Айде. Първи Пъти. път. Добре път. Аз те пазя. Ти падна. Идеално. Само сята на пшено. О, брат, мислех си, че сме тим. Ами ние не сме ли? Ние сме тим, а не сме такъв тим по правило. Но... Спри се, влизай на Драгън бързо. Бе, ти от сега с нея игра повече. Той ще бъдат мен хора. Надявам се ви харесва. Ай, чао. Аз ще си игра още един Драгън, си ще спирам. Чакай, на какво ще? Ще един Драгънс. На Драгънс ли, бе? Не мога да ме. 8 от 12. Да. Ма не бе, сериозно, дай сега сме тим. Аз и сега бях тим, бе, брат. Аз забравих, исках просто е така, ма забравих, че мога да бия. Добро. Мерси, между другото, 6 коинс. Обичам, когато мишката ми си сменя цветовете. Като игуана е. Какъв игуана? Да. Уникално имам лък. И аз имам лък и стрели даже имам. Нямаш право да ме превъзходиш. Сигурен ли си? Да. Да ти се не види яйцето. Що падна ли? Не. Ще да садна много. Ето ги казвам. Една матка е срещу мене. Ще си направя път към нея. Тя е безпомощна. Аз съм силен баткар. Защото аз съм батката. Фак ю, бе! Да, тя ме цели с снежни топки. Фак ю, то откъде скочи, бе, мамо стара? Може да си прави пътче към нея, аз ще я защитя. Аз ливам. Умрях. Геймърство. Какъв е този геймър там? Просто е много добър. Аз съм много слаб за него. Лети си. Няма да ме целиш. Геймър. И оцели ме. Геймър 220. Так. Ще оцели ме. Този ме уби. Чак се махна. Снимни YouTubers 5. Снимай. Да, всички създай. Но той е H3. То, какво сега? Да дой. Той да си имам лък, да? Не само той. Да, много съм бърз. Хора, знаете ли как се инсталира? Господ. Той е анти-кнокбак. Откъде знаеш? Защото го целих, той не мръдна с лъка при това. Може да е... Про? Я да видам. Да, си взема стрелата. Нямам ви антикнокбак.
Ято е анти-кнокбак ли си, бе? Кнокбак такъв. Сигурно има кнокбак към другите, като ги удариш с ръка и те излитат на 100 метра. Само предполагам. Виждам така се скримършат. Да, аз го виждам. Добре. Кажи само кога ти идва. Виж го. Сега. Ще го държа. Ма няма го оцел, защото има една стрела. Ще го фана от тук така. Оцели го, за да видим дали има антикнокбак. Да, бе, си схъба едната стрела. Дали е малко странно. Виж го цапна от тук. Цапни го. Отко, мъшо. Не е антикнокбак. Еди. Бати неграмотното биене беше. Да, бе, да, ние двамата се въртиме като някакви идиоти. О, има въдица. Окей. Това ще не е тъпто убийство на света. Ма го убих все пак. Виж това е тъпто. Да, не ма го убих. Колко човека сме? 5 човека. Той се... Аз тук съм печелил. Колко един път? 100. Минус 10. 1-0. 10 пъти. Да. 10 пъти за един ден. Да. Си много добър. Да, знам. Хора, искате ли NetGear да направи поредица на FIFA 15? Да, искате ли? Кажете, искате ли? Аз искам. Верно ли искаш? Да. Да ме хейтваш, нали? Не, да те гледам. Те са... О, ти затъпихте! Ядлите! Ебам се. Не, наистина. Искате ли, защото аз искам да гледам как играе с някой отбор по-слабичък, с Лестър. Той, защото това му е любимия отбор от английската висша лига и той сега така леко ме подканя. Ако ми рекламираш канала 2-3 пъти така на стримчета, може да се съгласим. Не е ми любимия английски. Един от първите. Всъщност аз имам два първи любими английски. Сити и той. Да, Сити. Сити. Защото те са Лестър Сити и Манчестър Сити. Беше... Манчестър Сити са велики. Да, няма са кънтри. Нищо. А пък Лестър са шампиони. Вау! Да не повярваш. Да не повярва, за това биха всички. Никой не мина през тях. Освен Манчестър Юнайтед. Не, и Манчестър Юнайтед биха. О, 4 стрели, идеално. Лестър... Те ако бях спечелили, тогава Тотнъм не ставаха шампиони. Само, че те ги изравниха. И когато играха Тотнъм и Челси, затова аз видях как Тотнъм повелха с 2-0 и те Челси бяха на ръба на капачките си. И само те са ги изравнили, бати. Те казах по новите, че не са се изпоприбили като кучета. Бой. Те година Челси не знам дали се класират и за шампионска лига. Ужасен сезон тази година. За всички добри отбори. Тази година. И за Юнайтед. Юнайтед ще ходят ли в това шампионска лига? Не. Лестър са директни, няма ходят и дори на елиминации. Дори и на квалификациите. Еко. Манчестър ще ходят ли? Не. Лестър са в шампионска лига. Тотнъм ще ходят на квалификации. Мисля. Тотнъм, те втори ли завършиха? Да, май. То може по 4 отбора в шампионска лига от Англия. Да, знам. И после, и останалите 3 в... Майко! Обеща! Та някаква напушена. Добре хора, това беше за този клип, ще си мисля.